Искало ли ви се да се откажете напоследък? Дейвид Уилкирсън, 1 октомври 1978 г. Все повече служители ми пишат през последните месеци, споделяйки притесненията си за членове в църквите им, които просто се предават. Един служител ми писа: Гледам как членовете на църквата ми наистина сериозно се опитват да се справят с проблемите в семействата си и напрежението в личния си живот. Точно когато изглежда, че победата е на една ръка разстояние, те се спъват и падат. Добрите, честни християни толкова често са смазани от вина и осъждение, че това ги отчаива. И когато не успеят да заживеят според собствените си очаквания, когато отново паднат в грях, те решават да се предадат. Малцина знаят как да се измъкнат от морална паника. Съгласен съм с преценката на служителите. Все по-голям бора християни са на ръба. Това с отказването няма нищо общо с Господ. Някои християни дори ще се замислят да спрат да обичат Исус. Най-отчаяните християни мислят само за това, как не могат да се справят със себе си. Не мога, въпреки че се опитвам наистина много. Безнадежно е. Защо да продължавам да опитвам? Слушам как някои служители днес непрекъснато проповядват позитивни послания. Ще ги чуете да казват: всеки християнин преживява чудеса. Всеки получава моментален отговор на молитвите си. Всеки се чувства добре. Живее добре, целият свят е слънчев и розов. Обичам да слушам този вид проповеди, защото наистина желая всички тези добри и здравословни неща на Божия народ. Но нещата не стоят по този начин за огромен брой честни и предани християни. Колко е тъжно да чуеш подобна плитка теория от анвоните днес. Това е обида към смирения Исус, който стана беден, който умре като неудачник в очите на света. Това е онзи вид материалистична проповед, която подготви доста зле цяло поколение да не може да понесе каквато и е да е Бога и да са доволни от тези неща, които имат, да бъдат унизени, а не винаги богати. Да служиш на Бог се превръща в някакъв вид олимпиада, в която всеки трябва да се бори за златните медали. Нищо чудно, че младите се предават победени. Не могат да изживее създадената от религията картина от щастливи, богати, успели и винаги позитивно мислещи християни. Светът им е толкова идеалистичен. Когато погледнат в огледалото, виждат отражението на пъпчиво лице. Живеят с разбите сърца, ежедневни кризи и ужасни семейства. Приятелите им биват арестувани и умират навсякъде около тях. Взират се в неясното бъдеще, изплашени и притеснени. Самота, страх и депресия ги преследват всеки ден. Позитивното мислене няма да реши проблемите. Да изповядат, че тези проблеми не съществуват, не променя нещата. Тези в кавички апостоли на позитивното да не са дръзнали да изключат от живота преживяването от гицеманската градина. Чашата болка, часът самота и обърканата нож до едно бяха част от начина на живот на господаря. Големите ни постижения, успехите ни трябва да се случат в Гецимания, а не в Форт Нокс, въдната база в САЩ с голямо историческо значение за историята на страната. За мнозина плащеницата се е превърнала в златна роба. Библията се е превърнала в каталог с неограничен брой чекове за всякакъв род житейски богини, за всеки, който иска да стане в кавички «сребърен светия». Всичко, което има нещо общо с болката е считано като негативен начин на живот. Бог е добър и тези, които дават щедро, наистина получават изобилни благословения. Човек винаги трябва да мисли за доброто и честното, но болка, беднотия и страдания са се стоварвали върху едни от най-светите Божии хора, като праведния Йов, например. Какво ще кажете на тази съпруга, чийто дом се разпада, а те изглежда е безпомощна да се справи? Била е съветвана от приятелите си, от пастира си, била е получавана отново и отново да падне на колене и да вярва на Бог за чудо. И тя пости и се моли. Умолява съпруга си на колене. Вярва със всяка мисловна фибра на тялото си. Но въпреки всичките честни усилия, мъжа се закоровява все повече и иска развод. Не всички бракове се оправят с молитва и добри намерения. Нужни са двама. За да имаме добре работещ брак и макар, че молитвата може да доведе осъждение чрез силата на святия дух върху отклонили се съпруг, той би могъл да се съпротиви на всички Божи усилия и да отхвърли решението. Някои мои приятели може би се чуди защо прекарвам толкова много време в разговори за семейството, развода и дома. Но причината е много проста. По време на кампаниите ми говоря с толкова много деца на ръба на самоубийство, и преобладаващото мнозинство от тях ми казват, че депресите им се коренят в проблематичният им дом. Мама и татко имат проблеми. Или вече са се развели. Множество съпруги и съпрузи се предават в брака си. Мой приятел служител, чийто развод току-що приключи, ми каза, че, че, се е превърна в герой за някои от най-близките си приятели. Един от тях му се обадил и му е казал, откъде намери кораж да се разведеш? Човече, ние също имаме проблеми, но аз изглежда съм страхливец. Бих искал и аз да мога да предприема тази крачка. Друг му се обадил и му казал, бракът ни е фарс, въобще вече не си говорим. Вдигнал съм ръце, но как да направя последната крачка да се разведа? Толкова съм свикнал с сигурността в къщи и с работата си, страхувам се, че ще загубя твърде много. Друг пък се обадил и му предложил «Възхищавам се на коража ти. Ти излезе от безнадежна ситуация. Предполагам, че ще продължа да живуркам в тази мизерия. Не желая децата ми да се обърнат срещу мен. Това е единственото, което ме крепи. Напълно съм се предал в брака си». Много от тези, които слушат това послание, са на ръба да се предадат. Не можете да разберете какво ви се случва, какво се случва с брака ви, с дома ви. Нещо липсва и колкото и да се опитвате, не можете да намерите начин нещата да се случат както трябва. Колко часове вече сте прикарвали съвсем сами, опитвайки се да проумеете къде се объркаха нещата. Магията е няма. Романтиката е няма. Няма комуникация. На нейно място има спорове, въпроси, съмнения, намеци, отговаряния. Дама с разбито сърце ми писа. Господине, просто не мога да повярвам, че това се случва на мен. Живеех толкова спокойно, съчувствайки на всички онези, които изглежда имаха много проблеми. Но никога не съм се притеснявала, че брака ни може да се разпадне. Бях твърде интелигентна, твърде много заета, създаване и споделяне сега. Сега съм жертва на това проклятие развода. Съсипващо преживяване. Успешен брачен съветник скоро ме покани на обяд и преди да не се видят предястието, ми изповяда, че собственият му брак е в опасност вече не можеш да приемеш никой добър брак просто за дадено, сказа ми той. Виждам, че трябва да работя повече от всякога, за да задържа нещо добро. Обеден съм, че Сатана е решен да ми разбие брака, както и всеки добър християнски брак. Това е добре планирана атака срещу най-добрите християнски бракове. Ако Сатана успее да разруши най-силните, най-уважаваните семейства, тогава по-слабите ще бъдат изкушени да спрат да се борят и да се предадат. Тайните борби в личния християнски живот са също толкова критични. Вътрешните борби на обикновения християни днес са с потресаващо напрежение и размери. Мнозина са заплетени в твърде трудни за разбиране ситуации. Както псалмистът Давид, те изповядват, греховете ми са надвили, твърди големи са за мен, за да ги разбера. Апостол Павел каза, защото ние, които сме в тая телесна скиния, като обременени стенем, 2 Коринтени Съвнявам се, че дори можем да преброим огромния брой християни, които тайно стенат поради бремето, което носят. Относно това, апостол Павел каза, за скръпта, която ни споретява си е, че се одекотихме чрезмерно вън от силата си, така, щото отчаяхме се дори за живота си. 2 Коринтини 1.8 Ако свалите маската от всеки велик проповедник и уважаван човек, бихте намерили моменти на дълбока депресия ще откриете същите слабости, които виждате във всеки обикновен християнин. Всички имаме моменти на отчаяние, предложени от чувството за провал. На моменти всеки от нас си е мислил да се оттегли. На всеки от нас му е минавал мисълта да се откаже. Защо понякога не си иска да се предадем? Най-често защото действаме така, сякаш Бог е изоставил земята. Не се съмняваме съществуването му или че е реален, но молитвите ни изглежда остават без отговор. Плачем за помощта му в такава депресия, а той изглежда, че не чува. Междувременно се борим, допускайки грешка след грешка. Обещаваме, че ще се държим по-добре, четем Библията, плачем и се молим. Заете сме с това да помогнем на другите и да правим добро. Но толкова често оставаме с чувството на празнота и неосъщественост. Божието обещание ни преследва. Изповядваме тези обещания честно, с детинска вяра, но отново и отново не получаваме онова, за което се молим и в момент на изкушение потъваме. Проползява съмнение и сатана на шефа. Нещо не става. Вярата в Бог не води до резултати. Независимо от сълзитите, молитвите ти, вярата ти в Бог, нищо не се променя. Дни, седмици, дори години си минават, а твоите молитви, надежди и мещи си остават неосъществени. Откажи се! Предай се! Всеки християнин на тази планета достига до такава точка в един или друг момент от живота си. И в този момент, когато стените поддават, а покрива издъждащи се срути, когато всичко се разпада на парчета и греха взима контрол, дълбоко в нас един вътрешен глас крещи. Махни се от всичко това. Зарежи го. Бягай. Защо да се разправяш това? Бягай. Не трябва да го приемаш. Направи нещо смело. Давид, смазан от злото в сърцето си, извика. Събуди се, Господи, защо спиш? Стани, не ни за завинаги. Защо криеш лицето си? И забравяш неволята ни и огнетението ни. Псалм 44, 23, 24. Християни, не ви ли изумява, че велики мъже от миналото бяха изправени пред битките, пред които ти и аз сме изправени днес? Библията казва: Възлюбени, не се чудете на огнената изпитня, която дохожда върху вас, за да ви опита, като че ви се случва нещо чудно. Но радвайте се задето с това, вие имате обощение в страданията на Христа, за да се зарадвате премного и когато се яви неговата слава. 1 Петрово 4.12.13 Йов беше съвършен в Божиите очи, но и той преживя време, в което му се искаше да се откаже. Агонията на Йов дойде от ужасна дилема. Той беше убеден в сърцето си, че Бог знае къде се намира и през какво преминава но самия той не можеше да влезе в Божието присъствие. Обаче, каза Йов, ето, отивам напред, но няма го. И назад не го виждам. Наляво, гдето работи, не мога да го видя. Крие се надясно и го не виждам. Йов 23.8.9 Йов си казваше, знам, че Бог е там някъде, гледайки отгоре ми във всичките ми гриши. Знае къде се намира, но каквото и да направя, за да го намеря, той се кри от мен. Вярвам, че Бог съществува. Той е там, но аз просто не го виждам. Напълно отчаян Йов изхлипа. Страх ме от него. Всемогъщият ме е смутил. Йов 23, 15, 16. Всички тези страшни и тревожни мисли за Бога бяха плотна това, че Йов смяташе, че Бог не прави нищо. Йов спори. И тъй като не по причина на тъмнината се отсичат думите ми, нито по причина на мрака, който покрива лицето ми. Йов 23.17 Заключението на Йов се състояше просто в следното. Дали ще ме съсипеш или ще оправяш нещата? Просто не дай да мълчиш. Дори да ме унищожиш, поне ще знам, че си там. Как можем да се научим да издържаме да живеем ден за ден? Можеш да започнеш, като забравиш всички тези преки пътища и магически лекарства. Християнинът не се нуждае от това някой да му изгони някакви си духове на отчаяние, като че с това живота му би станал по-лег. Нито пък Бог ще слезе да ни направи живота по-лесен. Врагът няма да бъде унищожен до деня, в който Бог го хвърли в затвора. Сатана винаги ще бъде тук, мамещ, обвиняващ и опитващ се да открадне вярата на всеки вярващ. Колкото по-дълго живея за Христос, толкова по-трудно ми е да приема лесни и всеизцеряващи отговори. Но в личните си борби аз съм намерил голяма отеха и помощ в две безусловни истини. Първата безусловна истина е – Бог наистина ме обича. Бог не се занимава в обвиняване на децата си дали са успешни или не. Той копне за нас като любящ баща, желаящ единствено да ни издигне над слабостите ни. Наскоро зърнах тази любов, докато се разхождах в гората покрай ранчото ни. Винаги съм разглеждал летящите наоколо птици, свободни и здрави. Но изведнъж, там на земята, точно пред мен, падна куцо малко пиленце. Спрях да го взема. Тогава познат стих на в съзнанието ми. И пак ни едно връбче няма да падне на земята без волята на отцави. Матей 10, 29. Преди си мислих, че този стих казва, нито едно връбче няма да падне на земята без Отец да знае за това. Но Матей казва, нито едно няма да падне без Отец. Бог е с нас, дори когато падаме. Ние не падаме без Отец. Той не пада в нашия грях, но идва в падналото ни състояние. Не ни изоставя по пътя надолу. Никога ни изоставя като дете. Защото, виждате ли, ние сме това връбче. Давид каза, лишен от сън, станал съм като връбче, осамотено на къщния покрив. Псалм 102.7 Давид видя къпещата се върсевия от този покрив и падна, разбито куцо връбче. Но Бог не се отказа от него. Бог никога не се отказва от никой от нас. И ти ли си паднал? Виждаш ли в себе си това куцо връбче, падащо безпомощно в пръхта? Наранен ли си? Боли ли те? Чувстваш ли се изгубен и самотен? Мислиш ли си понякога, как е възможно Бог да търпи някой като мен? Как се още да ми обича, като го предадох толкова лошо? О, но той те обича, приятелю! Често можем да разпознаем любовта му само когато ударим дъното и изпитаме толкова голяма нужда от нея. Ще си спечели огромна победа, ако бъдеш убеден, че Бог те обича дори в нараненото ти куто състояние. Тази рана ме накара да коленича и да се чувствам на безпомощното птиче. Нашите рани, нашите болки, нашата безпомощност предизвикват любовта му да не засен, че обкръжи. Силата не е подновена чрез вечната му любов. Исус си почиваше в тази прекрасна любов. Не изпадай в паника, освобождението ще дойде. Бог ни отговаря, като ни показва любовта си. И когато видяхме колко сме слаби и си научихме как да вярваме в любовта и прошката му, Той ще се наведе и нежно ще ни постави отново в гнездото. Втората безусловна истина е – моето вяра е това, което му доставя най-голямо удоволствие. А без вяра не е възможно да се угоди Богу. Евреи 11.6 Библията казва – Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Римляни 4.3 Бог толкова много иска да му вярваме. Тази вяра той счита за праведност. Познавам някои много святи, напълно осветени хора поне външно, чието поведение е безупречно. Никога не биха допуснали чувство на неуспех или отчаяние. Сметят себе се да светци, но най-големият им грях е съмнението. Мисля, че някои грешници имат повече вера от доста себеправедни християни. Какво правя, когато изкушението ме покрие като потоп? Когато ме надвие моята недостатъчност и видя отражението на слабостта си? Предавам ли се? Оттеглям ли се? Никога. Нося на Бог всичко, което съм изоставил, вярата си в Него. Може да не разбирам защо му отнема толкова дълго време да се намеси, но знам, че ще се намеси. Ще спази думата си към мен. Обеден съм, че Сатана иска да ми ограби само едно нещо вярата ми. Той наистина не желая моята етика или добри дела, или пък мечтите ми. Той иска да разруши вярата ми и да ме накара да повярвам, че Бог е изоставил тази земя. Падението никога не е фатално за тези, които пазят вярата си непокътната. Независимо от продължителните борби и чувството за безпомощност понякога, аз все още вярвам в моят Бог. Независимо от отчаянието и напрежението, които затлачват съзнанието и подриват силата ми, аз вярвам в Бог. Аз вярвам, че Той ще ме предпази от препъване и ще ме постави непорочен в радост през своята слава. Юда 1.24 той ме обича и иска да продължа да му вярвам. Така че ще приема тази любов и ще вярвам силно. Ще опазиш в съвършен мир непоколебимият ум, защото на тебе оповава. Исаия 26.3